Фирмата се занимава с преработка и замразяване на плодове, червени плодове основно. Това са ягоди, малини, капини, вишни, череши, сливи, кайсии. Предприятието е създадено през 2007 година. На годишна база преработва около 2000 тона пресни плодове, изцяло от български произход. Като около 90% от това, което произвеждаме, е ориентирано за експорт за Западна Европа и за Северна Америка. Първо имаме изградена система и работим с една група от около 100 фермера в продължение повече на 15 години. Тоест, ние се опитваме и да ги подпомагаме. Имаме отдел от агрономи, които им оказва помощ, които им оказват методически указания по агрономията и по агротехническите мероприятия. И разбира се, продуктите, които преработваме, те не са транспортируеми. Т.е. те трябва да бъдат доставени от близко разстояние до преработвателното предприятие и да бъдат преработени. Това е условие в индустрията, тъй като до 6-я час след набирането тези продукти трябва да влязат в предприятието и да бъдат преработени чрез замразяване. Проблемите са в няколко направления. Първият проблем е с липсата на достатъчно качествени суровини. Това е първият проблем. Оттам идва и втория проблем. Когато има дефицит на суровини, това предполага и по сравнително по-високи изкупни цени. А оттам нашата конкурентна способност спрямо другите страни намалява. Друг съществен проблем, това е липсата на работна ръка. Проблем, който е повсеместен във всички индустрии, във всички сектори, тъй като независимо, че изглежда сравнително елементарен този процес на производство, той изисква изключително много обучение на персонала, за да могат да бъдат подготвени и за да могат да бъдат достатъчно обучени, за да се справят с работата, която извършват в предприятието. След като биват набрани, продуктите трябва да бъдат транспортирани за предпочитане с хладилни камиони до преработвателното предприятие, след което да бъдат предохладени до една температура от около 4 до 6 градуса, преди да започне тяхната същинска преработка. В какво се изразява преработката на плодовете за замразяване? Задължително имаме измиване, след това имаме сортиране на добрите от лошите продукти, махане на дръжки за онези продукти, които имат дръжки, като сливи, вишни, череши, след което тези продукти, които са костилкови, трябва да бъдат преработени, смисъл да бъдат отстранени от тях костилките. Това може да стане ръчно, но в последните години това се извършва автоматично с машини, които изваждат автоматично костилките, сцепват продукта на две, както е при сливите и при кайсиите, след което следва един процес на замразяване при температура от около минус 25, минус 30 градуса, продължително замразяване, за да може в края на процеса на замразяването продукта да има температура не по-висока от минус 18 градуса. Този продукт не се третира по никакъв начин, той е натурален, неговия срок на годност е 24 месеца и в повечето случаи този продукт постъпва в по-нататъчни производства за по-нататъчна преработка. Производство на конфитюри, сладка, сокови, плодови млека, изсушаване и много други предназначения. Сладкарската индустрия, поставени в бомбони. Тоест, това е един натурален продукт, който има голям срок на трайност и който продукт не е третиран по никакъв начин с химикали или с допълнителни агенти. Продукта основно е предназначен за износ за Западна Европа, тъй като има култура на потребление на този продукт. Втората причина е, че западноевропейските фирми могат да си позволят да платят адекватната цена за този продукт, докато в България при ниската покупателна способност това е един продукт, който е добър, но се оказва, че е скъп за българските по-нататъчни преработватели. Да, задоволява се от нашите фермери. Изцяло капацитета се задоволява от това, което имаме нужда от фермерите, с които работим повече от 15 години. Разбира се, има и конюнктура, пазарна и сезонна конюнктура,
тъй като има движение на цените в зависимост от търсенето и предлагането и, разбира се, в зависимост от природоклиматичните условия. Има сезони с дефицити поради неблагоприятното време и има, разбира се, и сезони на свръхпредлагане поради голямото производство и респективно по-малкото търсене. Така че това е, от търговска гледна точка, това са продукти, които следват логиката на пазара, която се определя от търсенето и предлагането на тези продукти. Има внос в България от така наречените по-евтини държави, като Северна Африка, Китай. Той оказва влияние върху пазара, но вносът е сравнително ограничен. По-голямата част от вътрешното потребление на замразени плодове се осигурява от български производители и преработватели. Последните години пазара на пресни малини, на замразени малини растеше, имаше увеличено търсене, но като всеки пазар той се саморегулира и в последните две години в световен мащаб се създадоха толкова много насъждения, че сега следващите 4-5 години предлагането ще изпревари търсенето. Тоест имаме цикъл в момента, който върви надолу от към гледна точка на цените. Това е в индустрията. Обикновено индустрията се движи с цикли между 3 и 5 години на възходи и падове в търсенето и в предлагането. И отново пазара ще се саморегулира в един момент, когато предлагането стане твърде голямо, някои ще отпаднат като фермери, след това отново търсенето ще се покачи, защото предлагането ще бъде по-малко. Така че това е един безкраен цикъл, който следва логиката на пазара.